Здравейте, това ще бъде второто видео, това как да наредим купчето на Рубик по метода на Джесика Фридрич. Втората стъпка се нарича F2L, което значи първите два реда. След като наредите кръста, купчето ще изглежда нещо такова. Идеята на F2L, т.е. първите два реда, е чрез минимални движения да сложите тези двойки блокчета 1 на 2 в правилното място. Когато редите F2L, т.е. първите два реда, имате 4 места, които да запълните след като прилагате този метод. Първият от случаите, които може да ви се получат, е този. Значи, ние имаме тук този бяло, оранжево, син edge, който трябва да дойде тук отдолу. Корнер, извинете. Това е бяло, оранжево и син корнер, който трябва да дойде тук долу. Еджа, който ни трябва е и тук. Синьо и оранжево. Нека за начало да игнорираме този edge и да се концентрираме върху корнера. По бегинерския метод, т.е. за начинаещи, вие го вкарвате по този начин. Го прибирате тук долу по този начин. Бялото е отдясно. Той свързват се с еджа и го прибирате. Но докато го правите това движение, вие също взимате с вас този едж жълто с зелено. Идеята на F2L е когато правите това движение да вземете правилния едж заедно с него. В нашия случай ни трябва оранжев и син едж. Той е прави от тази страна. Затова ние трябва да го преместим от тук, отзад, за да може след като направим това, да го вземем с нас и да го свържем там, където трябва. Значи, ние може да го преместим по този начин отзад. Просто като завъртим горния ред, обаче ние ще загубим позицията на корнера. Защото когато го завърта просто така, корнер ще дойде тук, а нас ни трябва в тази позиция. Значи, ние трябва да преместим този edge тук отзад, без да промене позицията на корнера. Това, което ще направя, ще прибера корнера надолу, така че при въртенето на горния слой да не повлияе на позицията му. Той е edge тук, ние ще завъртим тук само отзад и ще дигнем корнера, ще върнем корнера там, където си беше. Сега, когато направите тази стъпка и вие ще имате това блокче 1 на 2 на правилното си място. Сега ще ви покажа как се случва. Ако имате бяло от дясната страна, корнер е отсам, еджа е отзад, точно както ни трябва. Когато започваме когато почваме това движение, така, когато започваме това движение, правим R по часовниковата стрелка и виждаме, че тия оранжевите се свързват. След това правим U, R на обратно часовниковата стрелка и вече в този случай е готов. Сега ще го кажа още един път. Имаш тук бяло дясно, корнера по направената позиция, edge е направената позиция. Само ги свързваме. R по часовниковата стрелка, U по часовниковата стрелка и R обратно на часовниковата стрелка. Следващия случай, който може да получите, е абсолютно огледалния, само защото бялото вече не е от дясната страна, вече не е от сам, е от сам. Значи, за да го приберем, на нас ни трябва по този начин да го приберем долу и сега виждаме пак взимаме друг edge. Взимаме edge с синьо и червено. Нас ни трябва синьо и оранжево. Ще върна там, където бяхме. Той е edge, който бяхме взели червено и синьо е тук отзад. Това значи, че оранжевия и синия edge трябва да го сложим там, за да можем да ги свържем с корнера, така че да направят блокче 1 на 2 и след това да ги приберем долу. Значи този edge е тук.
Значи на нас ни трябва пак по абсолютно същия начин да приберем корнера долу, така че при въртенето на горния слой да не му повлияем на позицията. И да завъртим еджът от задната страна. Ще приберя корнера долу, завъртам еджа, че да е отзад, и връщам самия корнер, който беше долу. Сега виждате, корнера е тук, бялото е отляво, еджа е отзад, те се свързват и така, още един път. Тук отзад е еджа, тук е корнера. Когато завъртаме, виждаме, че тези сините блокчета цветове се свързват. След това само го ползваме и надолу го прибираме там, където трябва да е. Следващия случай, който може да получите, е пак по същия начин. Имаме бяло отляво, корнера си е тук, еджа, който ни трябва е отзад. Ето синьо с оранжево, синьо, оранжево и бяло. Свързваме го и сега виждате, че самия едж е обърнат наобратно. Това е защото при миналия случай ето това ще обърне внимание. Миналия случай имаме оранжево, чай ще го така по друг начин. Имаме оранжево, бяло и оранжево, синьо и бяло, извинете, бялото отляво. Той е едж, който ни трябва синьо, оранжево от задната страна, но сега забелязвате коя е разликата. Разликата е, че тук на горния слой, тук са различни цветове, оранжево и синьо. А при този случай, който не ни се получава с два еднакви цвята, две оранжеви. Затова при този случай, когато са с различни цветове на горния слой, го свързваме без проблем. Обаче тук не се получава. На нас ни трябва да свалим този корнер долу, после да завъртим еджа в тази позиция и когато върнем корнера горе, те ще бъдат вече свързани. Сега ще ви го покажа. Еджа е тук отзад, ние не можем да свържем така, защото е обърнат. Значи, аз ще сваля корнера долу, така че при въртенето на горния слой да не му повлияе на позицията. Еджа, който ми трябва тук отзад, само ще го преместя тук. Ето го, оранжево и синьо. И корнера, който е тук, ще го върна. И сега виждате, че имате блокче 1 на 2. Следващата стъпка е само за да го, ето го блокчето, само да го приберете долу. Много е лесно. Следващия случай е абсолютно същия, само че огледалният, този път бялото от дясната страна. И пак сега забелязвате, че ето го едж, който ни трябва, бялото от дясната страна, т.е. ние можем да го свържем по този начин. Обаче, сега виждаме, че това синьо с това синьо са, ако го сложа това синьо тук отзад, нали, и почна да ги свързвам, пак ще бъде наобратно. Значи задачата ни е пак по същия начин да сложим този едж тук отпред и да не повлияем позицията на корнера. Тоест ние ще свалим корнера долу, ще завъртим еджа на 180 градуса в тази позиция. Свалям корнера, завъртам еджа и дигам корнера, така че да се свържат и само следващата стъпка е само да го свалим долу. Надявам се това видео да ви е помогнало. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ми ги зададете на този профил. Patstone-99 в българския форум на клубчето на Рубик. Аз вече го казах в миналото видео. Ще сложа пак линка за сайта долу при информацията. И ако искате да научите остатъка от този от F2L, минете към следващото видео и чао!